Здравейте, хора! Това не е щандъв бриколаж, това е всичко, което ще си натоваря в чисто новото пижо. И още тази вечер, или може би утре сутринта, ще си го насъдя в съндъчетата и ще им се радваме цяло лято. Много хубави моменти са тези пролетните. Даже тази година, още през април месец, съдим цветя, съдим всичко. Наистина, времето е страхотно. Надявам се да се задържи такова разкошно, пролетно. Не е чак толкова хубаво, че е толкова топло, но по-добре така, отколкото някакви пък студове и аномалии. Сега ще отида преди да се похваля какво съм си купила. Ще видите неговата реакция. Ако не получи инфаркт, ще е добре. Че то тук имало място за още. Аз освен да се върна. И вече съм си купила всички възможни цветове. Така че по-скоро няма се връщам. А, отивам да върна количката и отивам преди до. Каква реакция? Какво? Да. Айде за. Браво, ще се стане много хубаво. Кога ще ги съдиш? Ами... Виси какво направи за боле кръката, може и тази вечер. О, да, идеално. Чао. Тази вечер, добре? Да. Ще чакам, значи утре да видя всичко цъфнало. Той ще цъфнало вече. То не изгаси тази кола. Ами защото тук мога ли да спра? Аз съм спрял малко по корабени в пустиня. Малко е профти, да. Ами страх ме да я кача на някъде, защото и без това трака нещо. Не трябва нищо да трака. Трябва да закрепим. Кога ще вземем хондата? Утре. А, добре. Да, ако намеря гаранцията на акумулатора. Ами да, търси гаранция. Така че може би няма да ходя на танци тази вечер. И минала ли е петък, пропусна? Да. Ама съм спала 4 часа шишо. Да, така е, добре. Уникална реакция. Май ще се побъркам от кеф. Чакай, за да се побъркаш съвсем. Много мъже ще ма... Е, това не е само цветята, нали? Само. Тия кълбаш ли ма? Добре. Значи, вместо да ходя на кръчми на дискотеки, да изпукам парите за една вечер, да. Съм си купила цветя, които 4 месеца, даже повече, да, ще така е. Красят двора ни. Да, любов му, браво, супер. Съгласен ли си? Да, гордя с теб. Сега само за предкамерата ли го правиш това? Хайде да затваряме и загасваме това, плачеха ми бензин. Така. Бях на зъболекар и сега отивам да си съдя цветята. Зъболекарката е един път, много добра, с много лека ръка и съм много доволна, че когато и пиша, ми връща отговор в рамките на същия ден и за сравнително бърз час. Много е важно човек да си поддържа зъбите овреме, защото в противен случай се стига до тяхното премахване. А, това вече не е лицеприятна гледка. Та, така, отивам да си съдя цветята. Мисля да напазарувам някакви неща. Понеже сода и прясно мляко, както и кисело, вкъщи се ядат много и пият. И така. Идвам да напазарувам. 8:30, вече съм си вкъщи, разтоварих и сега ще ви покажа как ще ги полея, защото трябва да потърся гаранцията на акумулатора, че утре ще ходим да вземем хондичката и трябва да се рекламира, така каза майстора. Ще полея цветята, ще си полея расата горе, ще потърся гаранцията и това ще е за днес, защото съм спала 4 часа миналата нощ. И така, имах много голямо желание да ги насъдя и утре си пия кафето на хубава гледка с дърва и цветя, но няма да е тази вечер, за съжаление. Но са много красиви.
Абе, ще стане приказка. И така, пускам да поливам. Казах, че ще ви покажа как поливам цветята, но за съжаление батерията на телефона ми падна и сега си осветлявам с фенера. Може би ще ви покажа как са ми поникнали някои от зеленчуците. И сега само да си отвия тунелчето. Ето го тунелчето. Сега ще ви покажа къде какво има. И в същото време ще се включа бибото, за да го полея расъчето. Знам, че тук нищо вече не се вижда. Ей, там е светлината. Но тунела е на половината. Да. Тук съм се го затиснала. Така, ето. Патладжана започва да изниква. Тук шипката още не е. Целината също още не е тръгнала. Обаче вижте какво се случва с брюкселското зеле. Тук в чубрицата. Ай, тя е тръгнала. Е, там има едно чубрице. Едно чубрице. Тук не помня какво бях сяла. Мисля, че е босилека. Даже не знам къде ни е. А, тук той също е тръгнал да изниква. А, това е праслук. Да. Тук в тази щайга има праслук. По листенцата го познах. Иначе тук трябва да са куртовската капия. Тук е другия лук. Погледнете сега как тръгва да изниква. 10 дена. Толкова му трябваше за тук. Значи, има надежда. Добре. Пускам бибото. И поливам, след което влизам вътре, защото не мога вече. Не издържам. Но пък всичко пониква, което е по-важното. И къщичката е там долу свети. Както и луната. Ей, там горе. Още е рано за звезди и мисля, че е и облачно. Което означава, че няма да ги видите. Но обещаваме да ги показваме по-често в видеята. Толкова за днес. Продължаваме утре. И останете до края на видеото, ако то не свършва сега. Ако свършва, следващата прожекция. Знаете кога е? Вторник и петък. И това е. И се надявам някой да не си е помислил, че съм ходила додолу да си пусна водата. Както знаете, смарт контактите правят всичко, защото ме мързи. Приятели, много се извинявам, че ви измъчих с това видео. Толкова мрънкане, толкова искам да ви покажа това, не ви го показвам, показвам нещо друго. Като цяло кондицията ми беше на нула, концентрацията също в това видео, за което се извинявам още веднъж. И за да се реванширам, ви казвам отговора на гатанката от предишното видео. Гатанката беше зададена от Виктор Дингилски, а отговорът е калинката. Сега, искам да благодаря на всички членове, които ни подкрепят финансово. Към днешна дата това са 24 човека, а имената им са Гита, Миро, Севи, Борис Пешев, Людмила Тонева Хаджийска, Леля Катя Готви,
Виктор Георгиев, Боби Дончев, Жорката, Йордан Щерев, Кристиана Тонова, Ангел Донков, Тихомир Славчев Трайков, Мартин, Георги, Марин Костов, Иван Акова, Мария Иванова, Николай Боров, Виктор, Цветелина Павлова, диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. Ако искате да ни подкрепите и вие финансово, с 10 лева на месец може да станете член на канала, като изберете бутончето по-долу или да използвате бутона Благодаря, ако това, което правим, ви харесва и намирате смисъл в него. Това е всичко от нас за днес. Благодаря ви, че ни изгледахте и до следващото видео. Чао!